Президентът Росен Плевнелиев даде днес начало на инвестиция за 12 милиона лева в София Тех Парк с първа копка на проекта Collider Activity Center. Проектът ще бъде разположен в една от основните сгради на територията на високотехнологичния София Тех Парк. Иновативната компания, която го разработва, е световен лидер в проектирането и строителството на стени за катерене. На площ от 13 000 квадратни метра ще бъдат изградени централния офис, изследователски център и лаборатории към него. Бъдещият комплекс ще бъде построен за година и половина по проект на холандския архитект Невил Марс. Тази инвестиция, по думите на президента Плевнелиев, показва, че страната ни може да има не 1, а 30% растеж и да създава много нови работни места. Това е само заявката, че ние можем да бъдем най-отгоре, най-добрите, с стратегическа визия и с много труд да оставим всички зад себе си. Президентът припомни, че София Тех ще бъде центърът на първата иновационна екосистема в България, а икономическият министър Божидар Лукарски добави, че това ще е едно уникално място, където науката и бизнесът се обединяват за съвместни проекти.